Здравейте! Здрасти. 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 Вижте сега как се прави. Здравейте! Здравейте! Така ще кажа. Здравейте! Здравейте. По-силно можете ли? Още по-силно. Добре. А още по-силно? Добре. Сега, за удоволствие на големите, много тихо. Добре. Ами много ми е приятно. Аз се казвам Христо. Децата ми викат бати Ицо, големите ми викат всичко, което играе бати Ицо. Вие, не знам дали знаете, но аз много обичам приказки. Аз обаче знам, че вие също много обичате приказки. Така ли е? Да. Ами тогава искате ли да си разкажем една страхотна приказка? Да. Казах думата разкажем, което означава, че няма да разказвам само аз. Вие ще трябва да ми помагате, нали? Да. Обаче аз, понеже малко съм възрастен, ние възрастните не вярваме толкова лесно, затова задаваме задачки. Ще задам няколко задачи да видя как ще се справите. Много лесно. Първа задача. Знаете ли какво е това оркестър? Какво? Кажи. Оркестър. Голяма група хора, грабнали по един инструмент, свирят, а отпред има един, дето маха с ръцете. Нали? И той се нарича диригент. Точно така, да. Добре, вие ще бъдете моят оркестър, а аз ще бъда вашия диригент. Но понеже нямаме инструменти, моят оркестър ще се смее. Като си вдигне ръцете на високо, започваме да се смеем. Като сваля ръцете долу, трябва да стане пълна тишина, така че една муха да касне, трябва да я чуем. Окей? Разбрахте ли? Добре, айде сега да видим. Оркестър. Айде. Силно. Айде пак. Давай. Браво! Първа задача отключен 6. Втора задача. Кой от вас е виждал мухи? Големите не вдигат ръка. Сега ще го обясня. Добре. Ами как можем да направим мухи в театъра? Как? Как можем? Кажи. Да летим ли? Много сложно. По-лесно. Със звук. Бъс. Нали? Сега, хайде да направим един голям рояк мухи, само че да включим и малко крилца. Бъс! Всички. Бъс! Браво! Сега ще ви издам една тайна. Как кацат мухите в театъра? Гледайте. Бъс! Кац! Айде сега да литнем и да кацнем. Бъс! Кац! Ама една уважаваща себе си муха казва силно кац. Айде. Бъс! Браво! Супер! Втора задача? Отличен 6. Трета, последна задача и почваме близо. Кой от вас е виждал стара, гъста и страшна гора? Виждали сте? Добре. Как можем да си направим ние такава стара, гъста и страшна гора в театъра? Как? Като си вдигнем клоните на високо. Я да видя клоните. Я да пуснем малко вятър между клоните. Така. И в тази страшна гора живеят най-страшните вълци. Ау! Браво! В тази страшна гора живеят най-страшните мечки. В тази гора живеят най-страшните бухари. Какво ще живее? Ще разберем малко по-късно. Мисля, че сме готови за приказката. Съгласни ли сте? Все пак да минаме се в такива времена, който е съгласен приказката да започне, моля да гласува. Добре, приема се, гласуваме. И така, започваме. Приказката за храбрият шивач. Или 7 с един удар. Или как един шивач стана цар. Абе, много хубаво.